Така, здравейте. Понеже много хора ме критикуват, че съм коментирал чалга и едва ли не съм се подигравал само. Странна работа. А, реших да видим заради падащите камъни нещо българско, което не е поп-фолк. И случайно surфирайки попаднах на една песен и клип, които не съм виждал. Това е някаква песен, казва се "Повече от всичко" на Кристо и Лора Караджова. Така, Лора Караджова знам коя е, на Данчо Караджов от Сигнал дъщеря му. Кристо, чувал съм за него, но какъв изпълнител е и какво точно пее, не знам. Така че дали да видим заедно. Между другото, това е стара песен, не е ексклюзивна. Режисьор, опа. Така, я пак да върна само. Цак. Какво е това? Някакъв отбор по, какво е това? Лакрос или как се казва това? Не знам. И така, Лора с... Това сигурно е Кристо Military Style. Така, Лора, златисти очила, военно кепе с... Опа. Доста значки по него. Това ми прилича на някаква значка на руския орел. Така, режисьор на клипа е Люси Ларионов и Кристо. А стайлинг, участие в стайлинга има Мика Стоичкова на Христо Стоичков дъщеря му. Опа. Тук съм за повече от всичко и бисквитки тук. Продуктово позициониране, някой е плащал за този клип и за рекламка. Нищо лошо няма, само дето мен ме дразни малко. Танци и пак тук златните очилца и значките. Пак ли бе? Пак тук. Аз съм тук за не по-малко от всичко. Не се виня за нищо, мене ми е смешно. Преди да станеш първо пожелай си нещо. Ставаш ли за нещо? Бачкай дърпай резко. Къде е Малкъм, ексът на вегето? Шехерезада има ли жълтици в гърнето? Ако нема нищо, значи стегай си до пето. Бисквити... Чакай. Пак тук да го чуеме. Вегето, шехерезада има ли жълтици в гърнето? Ако нема нищо, значи стегай си до пето. Оле. Ами човека казва бе, сега ако става нещо от тебе, значи бачка и ще дръпнеш резко. Обаче идеята е, нали, на Шехерезада, ако е празно гърнето от жълтици, няма жълтици Шехерезада, значи трябва да се стега до пето. Сега дали към девойката това обращение или по принцип не знам. Ще видим. Чак. Бисквити тук, сака и към морето. Сега, пак да кажа, това бисквити тук и там и към морето, малко повечко и това. Работя много, но не се предавам, не ми причи да се забавлявам. Нищо не става и така. Добре, добре, не е лошо посланието. Както аз си знам, точно както аз си знам, чакай да ме видиш, като изкача върха и оттам. Варна, Бургас, чак до Марс. Време е... Варна, Бургас, чак до Марс. Значи това е градацията. Варна, Бургас, чак до Марс. Значи това добре между другото, защото се пее за български градове и за Марс. Марс.
Нямам. Ама интересна градация. Варна, Бургас, чак до Марс. Брей. Да прекратиме този фарс. Знаеш, че за мен си повече от всичко. Тук съм за повече от всичко. Екипът се живее и то не за нищо. Най-доброто от себе си дай. Никога не казвай, че не можеш. Носиш това в себе си, знай. Ако искаш повече от всичко, карай до край. Значи, ако искаш повече от всичко, ти карай до край. Така, добре. Какво? Не е лошо посланието. Ако искаш повече от всичко, ти винаги карай до край. Така, не дей разчитай на късмета. Много обичат да казват хората, колко можеш да направя, ама нямах никакъв късмет. Те пеят, бачкай, защото ако нямаш пари, трябва да си стегаш до пето. Не говори, защото глухите го чуват, слепите го виждат, силните ликуват, слабите завиждат, не по Не говори, защото слепите го виждат, глухите го чуват. Слабите завиждат. Насям да ми викат и да ме обиждат, знам, че мога го, защото виждам хора да прииждат. Нищо не става така. Знам, че мога го, защото виждам хора да прииждат. Явно има предвид себе си, че прави як купон и хората идват и му се радват, защото бачка яко и е постигнал нещо. И около Лорет там има една тълпа събрана, обаче прииждат хегития с мотори, с АТВ-та, с коли, защото и Кристо там изпълнява неговите парчета. На гонг, мачкам, аз съм Така, танк, не си опката, започна е Хонг Конг. Не ми причи да се забавя. Слънце БГ Хонг Конг, балкански Кинг Конг, битката започна вече. Слънчев бряг е Хонг Конг, балкански Кинг Конг. Добро сравнение, да, какво метафора. Оле, майко. Че чувам звук на гонг, мачкам, аз съм танк, не си от моя ранг. Човек плюс талант е равно на гигант. Човек, това не го разбрах. Равно на гигант. Човек плюс талант е равно Човек по сталат. Не го разбрах това. на гигант. Знаеш, че за мен си повече от всичко. Тук съм за повече от всичко. Значи това е припева. Така. Прииждат. Пее си. Така. Оп. Да върна тук, веднага ми напомни на нещо. Сега в бързи и яростни, нали, те така се събираха там да си карат колите, да си купонясват. В Бразилия, в Щатите, тук някаква препратка май към Бразилия с тая топка. Или пък към Мика Стоичкова баща й. Добре, подражават на нещо. Сега това е снимано някъде, където са табаните на Кремиковци, че отзад имаше едно ЗКС Кремиковци АД. Подходящо място за такива изпълнения. Ето ги с кросовите мотори, браво. Сега, ако искаш повече от всичко, карай до край. Това, между другото, добро. Тук съм за повече от всичко. Екипът се живее и то не за нищо. Най-доброто от себе си дай. Никога не казвай, че не можеш. Носиш това в себе си, знай. Ако искаш повече от всичко, карай до край. Добре. Като цяло има хубави послания в тази песен. Сега да видим тук малко да... Това е Facing the Sun. Това е
Creative студиото, което стои зад клипа. Какво да кажа? Единственото, така, което не ми допада е, че клипа е доста така разфокусира в един момент, въпреки че се дават фокуси на едни и същи картини общо взето, но на моменти е като някакъв турлюгювеч. Добре се закачат, нали, момичето и момчето. Момичето работи здраво, не се предава. Момчето вече е успяло в неговата си област, защото бачка яко. Балканския Кинг Конг, Слънчев бряг, Хонг Конг на Балканите. И така. Ами, добре, дразни ме това с това продуктово позициониране, но явно това е начинът в България, нали, да се финансират такива артисти, един от начините, де. И да се правят някакви по-скъпи клипове. Добре, Лора изглежда много добре. Кристо, симпатяга. Добре се справят. Между другото, Люси Ларионов, за него казваше Коко Азарян, че по-добър студент не е имал през живота си. Захвана се с клиповете. Люска, добре. Предполагам, че заради тия бисквитки е стоял някой там от тия маркетинг директорите в тая фирма и е казал тук повече, тук така. Да, това да се вижда, тук чудесно, тук голямо, тук малко. Добре, имам представа. Добре. Лора Караджова и Кристо с повече от всичко. Хубави послания. На моменти малко в този днешния градски сленг. До Пето, Шхерезада, Слънчев бряг на морето. И така. Стегай си до Пето. Това от мен. С поп парчето повече от всичко.